средства да оправим тая дупка. И сега аз му се обадих пак, защото имаме проблем с тая ограда. Значи тая ограда преди 2 години я правиха. Доколкото знам, са платили 2500 лева да я направят пак след много ходени от наша страна. Сега като падна оградата, се видя, че между камъните те са слагали турби празни от цемент, хартиени турби. Толкова добре е било направено това нещо. И при дъждовете падна. Въпросът е, че не знаем кой е отговорен. Шефа на музеите прехвърля вината върху кмета, кметството. Тя заминава улицата вече. Попада улицата.